Разбрах, че освен в Chrome се затруднявате и с поставянето на приставката Media Player в Mozilla. Затова реших да направя едно клипче и за Mozilla Firefox. Отиваме в Mozilla, записваме отново за по-лесно Media Player в Mozilla направо през търсачката Google. Оттам ни се отваря един сайт, в който малко по-надолу ни насочват как да си инсталираме тази приставка. Отиваме на Installing Plugin. Оттам избираме сайта. Отново ни насочва в познатият сайт, откъдето избираме Download Now. Ще поставяме приставката да се изтегля в C Program Files, както беше и предишното. Даваме Save. Пита ни имаме ли административни права. Да, имаме. Запаметяваме. Вече съществува там, тъй като вече бях изтеглила. Въпреки това запаметяваме. Ето е приставката. Трябва да затворим всички обаче браузери, за да може да работиме без проблем с инсталирането на тази приставка. Затова се заемам с затварянето, само че първо ще поставя инсталацията и тогава ще затворя. Next. Съгласни сме с правилата, даваме Install и през това време затваряме браузъра. Ето вече имаме инсталирана Media Player. Това е.